трогателни, неусмихнати, много привлекателни. На паркинга, бъдете внимателни, състезателни. Ще бъде жестоко, надълго и широко. Давай още малко, бе. И каза газ. Каза дупка му да фака до непала колелата на килата. И каза газ. Каза дупка му да фака. Браво, Стон. Се чува килата му да фака и чао. Давай още една песен. Още една, давай, убава, да, убава. И малко битбоксари да те видят торта. Той на уиски. Чакай, мъчи, бе, мъчи, той се измисли, човека знае, бе. Чакай, че се обърка, ето му Спокойно. Чакай, мани го да пее, бе. Айде, Пали от чакбан. Аз си вика, ти си еба си маняка. Карабърно с това, СС склад. 150 кидар. Лигаме редовно, фукаме се готино. Държи по земята, у нас е пълна пъчина. Тялото е удобно, дупето ти сочно. Почива за един път като почна. Пуши лудя майка, суди на майка. Лъска скъпата ръкайка, баща му за джоба и са пайна мозайка. Цялото е бавно, кипа си го бавно. Може да не чува никъде ще бъде жадно. Отивам някъде, няма мои други закони. Защото всякъде има много секс, техни закони. Трябва се доближи, кажи чао, нещо такова измисли като за последно. Ей, чао! Това е най-яката песна на света. Бау!